Животът е тук и се живее от вчера. Никакво бъдеще няма без настояще. Ако си гладен, ако сте гладни, с приказки никой не се е нахранил. Особено с празни брътвежи. Величието на България е било преди 2000. Приключило като спектакъл след изречението за народа през 1875 след 1185 с опит за втора държава така и не случила на народ. През 2026 трагедията е наследник на същото. Четвърта държава, накратко, 1185 започва втора българска държава. Заради повишени данъци, се ражда държава. На вас ви откраднаха всичко. Буквално всичко. Вие мълчите. Паразити в организирани усиджи партии доказват, че този народ заслужава съдбата си. Широки галуши. Разтропани. Родени сте преди 50 години средно число, за сутрешната трева. Какво е било преди вас, дали е било не е ясно, за книжните факти виж долу. Написано за сравнение с епохалните теми, на всякакви автори проследява нишка на крайно ограничено битийно пространство в живота, на автора, на авторите. Милиони преди вас, са заминали никому неизвестни. Неизвестни човешки съдби. Когато ти казват за «велико» време дали е било, напълно възможно. Но толкова. Всеки ден, ти се събуждаш с потребности. Тялото иска храна, вода. Душата иска спокойствие. Вярата търси надежда. Приказливата напаст, ти обещава всичко и нищо, те занимава се. Проблеми, родени заради себе си. Заради себе си. Ти нямаш проблеми, докато не намериш вестителя на проблеми. Загубата на време е тежко, крайно опасно за занимание по всякакви теми. Твоята тема е малка. Твоята истина не започва преди 1000, но се прави от ежедневие, погледни горе. За да заслужиш каквото и да било, трябва да бъдеш свободен. Да се потрудиш да бъдеш. Твоята кълка, ако е мързелива вече доказано, ще подскача срещу заплащане за банани. Ако животът е тук и се живее от вчера. Твоят живот започва като сън на апнея и завършва с дълбок сън, на животното в теб. Няма човеци. В тази игра има щедри, бедни, агнешки плешки за Чичо Вълк. Няма човеци. Вече доказано с факти, за липсваща балканска държава заради масов упадък на нрави, без истинска вяра с религия за добитъка, на разбойници и бандити, за пладнешки мародери. Затворен кръг. Животът е тук и се живее от вчера. Къде е богатството ти? На небето или земята? Какво направи ти, вчера, за да има животи след тебе? Какво ще остане след тебе? В теора с компост, тъхата обяснено. Засукани приказки от три пръстие на клозетни експерти в лъскава опаковка, разнася мъгла върху болна фантазия. Болна фантазия. Фекализиран живот, вбуркани с боб разпърдян по сатанинските козни, внушава величие, велики дела, голямата работа, на обикновени говна с косми по край устната кухина в статия за допето. Какво ще дадеш на онези след теб? Вяра, в какво? Надежда, за какво? Любов, към какво? България няма такава държава отдавна, далеч преди окупацията през 1878. Какво е държава? Съвкупност, от какво джанам са тези налами? Природата, земята няма връзка с държава освен заради поставени граници. Преди не много време телените огради показваха какво е държава за да аз демек, вече се каза за робите. Виж Ромлекс. Значи има проблем, природен проблем, нищо подобно. Тази райска градина е феномен, за съжаление отнето от Бога с богоборческа дързост. Дързост срещу Бога, който е на небето и на земята.